Добър ден на всички любители на пчелите. Днес е 6 май, Георгиов ден, 2026 година. Правя това клипче на тема ефтина тръвна. Буквално за 5 минути всеки може да си направи. Казвам се Георги, както не знам дали споменах. Природата ми направи един подарък, едно рояче. Ето го там. Качвам се да ви го покажа каква е хубавата и ефтина тръвна. Така. Кофа за 2 евро. Магазинна рамка и едно здраво въже. Също от магазина. Пробивате дъното с бургия 6 мм да мине дръвчето, 2 дупчици на дъното. Връзвате рамката за въжето. Рамката е желателно да е изградена, защото когато е само с основа, я разкъсват, когато са много пчелите. Напръсквате с пророй рамката и закачвате на дърво близо до пчелина. Ето на 3 метра от кошерите. Така. И една кукичка по ваш избор. Моята е от електрод 3,5, сгънат на ръка. Въженцето да е по-дълго, с няколко възелчета, за да може да си го връзвате на различна височина, както ви е удобно на дървото. Или според рояк. Така, кофата е почти пълна. Сега предстои настаняване. Това е бързо и лесно. Кофата е с UV защита. За мен е вечна. Няма да се притеснявате, че вали дъжд, че изгнива и така нататък. Да проверим и другото капанче по същия начин. Олеле, той тук подарък. Не знам дали се вижда. По-мъничко рояче, но и тук се е хванало. Ето, падат и отново се вдигат. Сега тези двете роячета ги изтръсвам в един корпус и се обединяват. Това е за сега от мен. За настаняването ще направя второ клипче, за да може да се качват малко по-лесно. Чао, успех на всички!